Българската федерация по ски и Българския олимпийски комитет дадаха съвместна пресконференция преди новия сезон в зимните спортове. Естествено, акцентът пада върху зимните олимпийски игри в корейския зимен център Пьончанг. От Българската федерация по ски се надяват да изпратят за Корея 10 спортисти, а големите очаквания за медал естествено падат върху сноубордистите Радослав Янков и Александра Жекова. В олимпийските дисциплини България ще бъде представена от Алберт Попов, Камен Златков и Мария Киркова. А до средата на януари се очаква квота да вземе изкачача Владимир Зографски, който вече се подготвя със словенеца Матиас Зупан, притежател на медал от игрите в Калгари през 1988 година. От Български олимпийски комитет пък очакват пробив и в мъжкия биатлон. Българската делегация в Пьончанг ще бъде максимум от 42 човека, 20 от тях ще са състезатели. На пресконференцията генералният секретар на БОК Белчо Горанов връчи ценен приз от МОК на президента на Федерацията по ски Цеко Минев за неговия принос в адаптирането на деца в риск в програмата «Научи се да караш ски».